Връщаме се обратно в територията на студио 18 по телевизия СКАТ и продължаваме разговора с Иван Сотиров за това защо на този етап все още не се намира политическа воля да експлоатираме нашите енергоисточници, така че да не бъдем зависими не просто от Руската федерация, ми от който и да е друг. Дадохте пример в края на предишната част за това, че сега е момента да успокоим бизнеса. Посещението на Асен Василев и енергийния министър в Брюксел и декларираната европейска солидарност, включително връзка с план за възстановяване, добра основа ли е и може ли да се разчита на това? Защото част от онези агенти на руската политика на българска територия, всъщност точно там ни атакуват. Те казват, ето Европа, всъщност не разчитате на нея, тя не е зад гърба ви, тя не ви позволява да подпомагате, да субсидирате, да експлоатирате едва ли не. От Европа имат възможност в конкретната ситуация, защото България, въпреки апокалиптичните картини, няма да понесе такъв удар, какъвто би понесло, примерно, на една Германия и други държави, ако се спре подаването на газ 100%. И това е предупредителен знак по-скоро за тях. Всичко това говорим, защото са спрени България и Полша. Първи, това е крайно несериозно. И сега аз разбирам изкушението на опозицията да се заяжда с управляващите, но не може да става това за сметка на обслужване на руската атака. Значи, ние трябва да сме едини срещу... Това е външна заплаха за България. Не можеш да влизаш в резонанс, да развиваш опорните точки в синхрон с Русия и с петоколонника Радев и след това да се пишеш Евроатлантик. Добре, това... не светна ли червената лампа още по време на предизборната кампания на Радев, на този диспут, който се проведе, когато Радев каза, че Крим е руски? Много хора, които сега са възмутени от неговото поведение, от неговите изказвания, са го подкрепили и буквално си затвориха очите. А това не беше ли огромната червена лампа, която показва този човек какво мисли? Аз като Мирча Кришан повтарям по отношение, защото Радев беше ясен. Дори от Сдружение Достоинство, отговорност, морал излезнахме с призив още, когато той допусна да бъде унижаван по безпрецедентен начин от така наречения руски патриарх. Който се държа Гундяев, да. Още тогава това в една демократична държава, този човек трябва да олицетворява националното достоинство, суверенитета. Това е държавния глава. Това е му основната функция. Той допусна всички ние като българи да бъдем унизени в негово лице от тази прословута одиозна личност, която е така предреден КГБ, предрешен като патриарх, дойде тук да го унижава. Той се държа по един мижев начин. След това, след един месец, изфабрикуваха там някакви храбри думи, казани от него, които тайно били записани от някакъв представител на синода, защото в президентството се оказа, че за официално посещение не се води протокол. Това всичко беше жалка работа. Само за такова нещо. За много по-малки неща в развити демокрации хора си фърлят оставките. Но цялостното му говорено, още преди първото му избори. Той Крим, руските знамена, демилитаризация на Черно море. Това, което след това беше развивано от Борисов, пътноходките, лодките, те горе-долу са две в едно в това говорене. А се вижда, че и на всичко отгоре излизат от позиции на българския национален интерес. Това горе-долу този тип национализъм, аз, ако трябва да го формулираме, е като България на три морета с пътноходки. Това е някаква порнография на тема български национализъм. Не може, когато той се е превърнал в Руско море с преимущество военно на Русия, което засяга нашия национален интерес. За да има мир, за да има стабилност, трябва да има паритет. Това е принцип от древността още. Мирът се брани с адекватно въоръжение. Мирът не се брани. Иначе идваш и или се предаваш, или те прегазват. Няма до друг вариант. Само с... Когато си добре въоръжен, тогава ти е гарантирана сигурността и мира. Когато си разоръжен, дали с бой, дали без бой, си приключил. В този смисъл, категорично, той е ясен проводник. Всичко, което говореше, съпротивата му срещу въоръжението с F-16, след като преди това той като е бил в военно-въздушните сили, говорил съвсем други неща, включително за да се хареса на американците, един от най-яростните
най-така пламенните защитници на въоръжението с F-16, след като го избраха. Да. Дори уж напускаше армията, само защото не е обновена военновъздушно. Той се върти, снишава се, защото той трябва да поддържа. Него ясно, че ние сме член на Европейския съюз и НАТО и той трябва номинално да изпълнява. Нали? Той има такъв допуск и от Кремъл включително. Защото като отиде на натовските форуми, тук се сили за пред тия дет се събират на Копринка, обаче като отиде на натовските форуми, подписва без особено мнение, като подписва всичко, което се предложи като позиции. Но така или иначе, неговата основна цел е да дава тон и да бъде основен рупор и затова му се помпа, фалшивият рейтинг се поддържа, се помпа, за да може да има трибуна да лансира от най-високо ниво точно всички руски, кремълски опорни точки. Сега, не ми се връща, защото ако тръгнем по тая линия, аз това го казах за вините, в тази ситуация трябва да сме консолидирани, за да се поема удар и България да бъде защитена от тази външна агресия. Ще дойде ден, днеска е ден за събиране и за консолидиране на нацията срещу външният агресор. Ще дойде време, когато всеки ще трябва да си плаща сметката за грешките. Иначе, ако тръгнем по тази линия, какво направил Борисов, пътя, дето гласуваха и агитираха за Радев, сега дето пищат срещу него. Ако тръгнем по тази линия, никой няма да остане, ще трябва целият парламент да се разтури, да бъдат гонени, бити с камъни и така нататък. Но в конкретната ситуация, особено при това положение, ясно, че ако има предсрочни избори, първо петоколонника Радев ще си назначи някой друг Янев, точно по времето на криза. Като нищо може и същия. Да, служебно ще му дадеме на Путин тук да си инсталира едно правителство. И освен това, при тази екстремна ситуация, при неадекватно поведение на управляващи на опозиция, нали, ясно, че никой от тези партии, те го съзнават, няма да се прослави. Сега, дали ГЕРБ ще водят с 2% пред другите, ще се дадат пред след тях, както се случва, ще ние го гледахме този матч няколко пъти тук за една година. Това няма да промени конфигурацията. Добре, но тогава идва въпроса. Но крайни радикални популистски партии ще влезнат и ще стане още по-страшно. Защото точно по време на криза всички тези ще по един и друг начин ще получат... Лесно се намират лесните решения. И ще стане още по-страшно. Така че, Добре, но ако БСП в тази ситуация, особено на фона на престрелките Корнелия Нинова, Румен Радев, реши да напусне правителството, има ли воля в този парламент реално да се подсигури така, нещо като правителство на малцинството, ако трябва, докато се премине през тази буря? Тоест, ако проруските сили се опитат да съборят този кабинет, за да стигнем точно до такъв сценарий, има ли готовност, всъщност ГЕРБ, особено на фона на последните няколко дни изказванията, не само на Борисов, ми на Делян Добрев и на другите, всъщност да подкрепят една разумна позиция? Еми, за това анонса трябва да дойде от управляващите и от министър-председателя. Ако той иска да бъде лидер, не така както Асен Василев излезна така с силни тези, те трябва да се въздържат от персонални закачки, нападки с... Вече предизборната кампания отдавна е минала. Знам, че за много от тяхните приверженици това е сакрално. Сега трябва да се преодолее кризата и те да поискат подкрепа, принципна, базова. Ако трябва да се съберат всички партии под егидата обаче на председателя на парламента, не на президента, защото президента дава друг дневен ред, руския дневен ред. Председател на парламента така, може да не е много опитен, но ми изглежда така диалогичен човек, балансиран, да се съберат и да всички български парламентарни партии, сега там партията на Копейкин, Нинова, ако ще и тя да продължава да се държи по този начин, да е жива и здрава, но всички други партии, които се заявяват като... Това са над 200 народни представители. Са на партии, които се заявяват като ясно, да твърдо стоящи на евроатлантическата позиция, която избрала България. И те трябва за кризата, за основните приоритети да се разберат и да застанат пътно за тях. И да свалят оръжията поне за няколко месеца или ако трябва и за повече, докато отмине тази криза. След това да се бият, да се разправят, да се чегъртат, да се съдат. Ако ще всичките, за никой от тях няма да се разплача лично. Аз ви предполагам голяма част от българския народ. Но тук те ни го дължат това. Този цирк, всеки срещу всеки, това не е детска градина, това е парламент и то по време на война. И не може това да бъде повече толерирано. Затова призивате. Има време, като дойдат избори реални, да почнат пак с тия тяхни персонални евтини закачки. Но има национални приоритети, за които те трябва ясно и категорично да станат. И пак,
сметката, България има някъде малко над 3 милиарда потребление на газ. Топлоцентралите в страната са и други са, над, са някъде към над 40%, близо 50%. Те всички могат да минат на, на друго гориво. Дали ще бъде на мазут, сега след като не сме инвестирали. И тук трябва да се натисне. Аз не виждам никъде, включително, вместо тези батерии, разни трасета се правят, какво ли не. Окей. Но най-добрата инвестиция, това за което говорихме, ние имаме огромна възможност от биомаса, термални води. Там да се иска, аз не го виждам нито в програмата, която толкова време се мутахме с Европа. Сега е момента да се постави този въпрос и да се иска, дори преразглеждане, ако трябва, да се инвестира в това. Защото се видя, че само на вятър и слънце не става Европа. Особено на това слънце, което всъщност градим. И с батерии не става, защото това е екологичен проблем. Но, реално, България, стратегическата индустрия, която не може без газ, тя са някъде около 1 милиард куби. Това България... Нещо, което лесно можем да го получаваме от различни места. Не е проблем това. Това да. Може ти... и сега имаме... това само с Азерски може да се поеме. Имаме и собствен добив, имаме и някакви наличности. Може и на... терминал. Това са две доставки на терминал и ти си вече готов. Това са смешни количества. И затова, но това говорене, аз виждам депутати от управляващи, от опозиция, от специализирани комисии, от правителството. Няма ясен, категоричен план за действие, след като този конфликт е от доста време. И затова бизнес изпада в паника. И това се използва от всичките тези руски проксита да създават истерия, напрежение, което е нормално. И аз да... имам производство на... да съм в металургичното производство, което е на газ или в стъкларска промишленост и така нататък и да рискувам бизнеса. Да, то там няма алтернатива. И то какво ли не мина? То не беше... Те цените без това две години се дигнаха на газа. И ние затова трябваше да мислим още от преди две години, защото газа вече става нерентабилен дори за битово потребление. Верно, България той е към 3% някъде битовото потребление. Не е голямо. Те там хората естествено ще намерят други алтернативи. И голяма част от бизнеса вече търси решение, те ще си намерят алтернативи. Може да се работи и на дизел. Много от газовите горелки могат да работят включително и на дизел, който не е свързан с доставки. Може и с нефтохи, може да обработва петрол от всякъде, не само руски. Защото имаш един такъв мит, че те не може ли без руски петрол, което беше едно пък оправдание, защо е продаден нефтохим на руснаците. Добре, ако обобщим до тук всичко казано, според вас ще има ли така консолидация, не само политическа, ами и обществена, т.е. по-единодушни ли стават вече хората в разбирането си за конфликта, който представлява на места на Руската федерация тук на територията на България и войната същевременно, която се води в Украина и виждат ли вече заплахата, защото ако преди твърдяхме, че може би две трети я виждат, то останалата една трета почва ли да проглежда? Т.е. всички тези ходове, това ли ни показва? Ако няма политическа консолидация, ако няма консолидация на ниво лидери, няма как да има обществена консолидация, защото тези лидери имат достатъчно ресурси, възможности, а и целият този... защото тези партийни лидери и групировките, защото отзад има, нали, това, което вече стана банално, се говори олигархичният модел, какво е партийни лидери плюс медийни групировки зад гърба им, щатни будители, като Андрей Райчев, които от 30 години обикалят и обслужват най-различни конфигурации, като се почне там разни молташки, лукановци и така нататък, цялата тая перестройка, джейска прослойка. Тези хора, като непрекъснато говорят лъжи и глупости, объркват българите и обслужват чужди интереси, аз дори се чудя, че българин е толкова устойчив и че все пак социологически хората имат сравнително добра ориентация. Та никой народ не би издържал на такова облъчване в обратна посока и все пак да има и разумни позиции. Това е подвиг на българския. Оправданието, оправданието с нагласите на хората, да, може би по отношение на традиционните ценности на семейството, хората имат едни устойчиви нагласи, защото това е близко до всеки нас. Но иначе, спекулацията с ситуационно-политическа, хората какво мисли за войната? Ми като всичките излизат и говорят на хората, че утре ще паднат бомби, тук и ще почнат да стрелят руснаците, ако ние имаме твърда позиция, нормално е дори
по-голям процент от хората да са против даване на оръжие и така нататък. Значи, това е манипулация. Ходят, внушават на хората едни неща, плашат ги, после казват ми това общественото мнение. Дайте ми на мене медийния ресурс и така, аз да пласирам хора, които да ходят както го прави сега тия ДСМ-та с тази ти старата комунистическа номенклатура, които навсякъде са плъзнали. Нека аз... Всъщност достатъчно показателно да кажем да хората погледнете тези, които ви говорят от сутрешните блокове, цяла седмица сега покрай кризата с доставките на газ и за войната, вижте, че половината са агенти на държавна сигурност. Не, те говорят откровени лъжи и тези хора, каквото говориха преди един месец, стана точно обратното. Те непрекъснато лъжат, но те са навсякъде. Канат ги, гледат ги, така са зяпнали уста водещите, но откровените им лъжи и глупости. Естествено, може да се очаква, че всеки журналист е компетентен по всички въпроси, след като виждаме, че ние дори специализирани комисии към парламента и институциите не са компетентни и нямат конкретни отговори. И се използва този вакуум и тези хора си налагат измамите и манипулират обществото, но го манипулират в разрез с негови интерес. Но пак ви казвам, ако ние имахме примерно тук този ресурс, да се каже на хората истината, а истината е най-силното оръжие. Още Талеран казва, че има едно по-силно оръжие от лъжата и това е истината. Просто за 10 дни българина ще си обърне мнението, ще разбере, че е лъган. Но това трябва да им се каже на хората. Не мога да разчитаме, че всеки човек по цял ден седи и се занимава с хората си. Имат и други занимания. И пуска телевизора, пускат откъде да черпи информация. Така че ние тук хибридната война в медиите, навсякъде. По едно време така медиите малко бяха се покупители. Бях приятно изненадан дори от някои медии, сега да не ги коментирам, които може би поради промяна на собствеността, то от големите системни медии, така малко овладяха нещата. Но сега пак гледам, има нова вълна и много силен пробив пак. Можем ли да кажем, че всъщност този хаос до някъде е инспириран целенасочено, който се създава в момента в България? Ами той си е инспириран, но той ни е и даденост. Аз това казах още в самото начало, че ние имаме така една национална характеристика, която някъде е хубаво, че българина никога не може да се роди някой Хитлер или това, защото българина никога не може да приеме един вожд. Ако погледнем сега всички партии, много вождове има в България, така по положителната страна, лошата страна е, че ние не можем да постигнем национална консолидация в решителен момент, качество, което имат други нации, което ги преуспешно. Не е хубаво хората да могат да бъдат поведени като овце от един човек, но има критични ситуации, при които трябва да има висока степен на мобилизация. Виждаме в Украина как хора, които до вчера Порошенко и Зеленски са рамо до рамо в окопите, се бият за страната си. Зеленски, който всички очакваха да. Това да му е края на управлението и повече да но не се но виждаме как хора, екзистенциални противници, които водиха страшна битка, много по-жестоко от тук, и там има корупция, там имаш обвинения и така нататък. Но когато става въпрос, олигарсите, украинските, те са първи на фронта да се бият. Виждаме хора, ние нямаме тук и такива разделения. Все пак там имаше доста разделения, защото тя е огромна държава с много по-големи различия в етнически, в културно. Виждаме как всички те се консолидират. Много по-тежка историческа обремененост, защото последния един век за Украина е много по-тежък, започвайки с Гладомора и с Втората световна война, която нанася огромни поражения на Украина. Тези неща обаче са тяхната памет за това какво правят от Москва, защото те имат още от време на казачеството битката. Те имат 300 години битка. Са всички тези глупости да се кажат, те няма такава нация, измислена нация, напротив. Тяхният национализъм, той си съществува още от време на казачеството. Руската империя два века не може да ги асимилира като етнос, като език, като култура. Те си имат своята самобитност. Е, като цяло, те... По същия начин може да се каже каква е тая руска нация. Това е една империя, като Османската империя била руската. Мултинационална, мултикултурна, огромна империя с най-различни народи, вярвания и така нататък. Има си официална религия, Османската империя има. Но това е едно сега Османската империя да тръгне да прави някаква... Те се опитаха, неосманизма. Това стях да кажа, да. Те се опитаха да правят неосманизма, но... Но това е техният опит да правят от една нехомогенна маса някаква национална група, на национален етнос. Защото до 17-та година Русия била империя и тя се
по-скоро се е вписвала в това, което са представлявали Австро-Унгарската империя и така нататък. Докато по време на комунизма, след Ленин и Троцки, които са, нали, глобалисти, те са така на световната революция, вече Сталин въвежда фактически национал-социалистическият модел. Те това не го коментират, защото те в принцип бягат думата национал-социализъм, затова говорят за фашизъм, да не лъсне общият генезис. Но реално Сталин започва точно този национализъм да трансформира, да създават хомосоветикус, да създават някаква национална идентичност. Тя накрая Османската империя се опитва да създава, за да се противопостави на националните освободителни движения, защото вече национализма под влияние на Европа започва да се формира тук, нали, всички гърци, българи, сърби, всеки почва да дърпа. Те се опитват, но не се проваля този опит, да създадат така някаква османска идентичност, да си османец, да си част от голямата Османска империя. Това не проработва. Хомосоветикус беше такъв опит. И те затова, между другото, голямата битка, то е един от парадоксите, което рано или късно сега по време на кризата той не се откорява и не е необходимо, но в Европа ще трябва да се дадат отговори на въпроса, че реално голямата съпротива срещу агресията на Кремъл е на база украински национализъм. Национализма не може винаги да бъде третиран с някаква, да, по време на Първата, Втората световна война национализма добива едно много негативно звучение, защото той е един изроден национализъм. Но ние имаме национализма от времето на Левски, от времето на Мацини, от времето на Гарибалди, който е в основата на либералната демокрация, на национално-освободителните борби, на солидарността между народите в възможността да постигнат своя независимост и идентичност. И виждаме, че сега, ако се гледат и кремълските, тия руските канали и медиите, за пред Европа говорят фашизма и така нататък, но там говорят срещу украинския национализъм. Това ги тормози. И в България, когато е дошла съветската армия, първото нещо, което са искали да унищожат, да изчегъртат националисти. Всички организации, които са били български, патриотични, националистически, са ги обявили за фашистски. Да. Най-важното е и най-устойчивото, това, което те преустойчиво, защото да, Украина се бият за Украина, те не се бият за някакви абстрактни глобални ценности. Те се бият за своята идентичност, за своето право да живеят на своята територия. Те иначе за кого ще водиш война, да залагаш семейството си, да убиват къщи. Защо се изнесат някъде, ще хукнат по чужбина. Не, огромната част от тези хора искат да си се върнат, да живеят там и се бият за собствената си земя, за собственото си отечество. Така че тия неща трябва да се отчитат при това залитане. Аз съм противник на всички крайности, нали? Както и на крайния национализъм, както и на този нихилизъм на отричането на националната идентичност, защото това ги брани. И руските медии непрекъснато, това най-ги трови. Украинския национализъм. Това, че не успяха да ги асимилират, и нещо повече за тях е голям шок, че точно рускоязичните, защото сега военните действия са на рускоязични територии, това са хора, голяма част от тях, които се определят като етнически руснаци. Те се бият на... Примерно с протестите в Херсон и начин, по който разгониха воюват... пенсионери, защото то на кадрите се видя, че са... Те не очакваха, че хора, които се водят, нали, така с рускоговорящите части, че те ще окажат такава съпротива. Все едно са в най-западните, в католическите части на Украината. Така се бият тези хора. Защото никой... Тук дори не е битката на някаква етническа, верска и друга основа. Тя е на ценност на междусвободни хора и хора, които са проксита на един авторитарен, корумпиран режим. Те и в Крим вече има много сериозни брожения, но това също не се коментира, защото докато в началото, докато дойдат руснаците там, са гледали на Путин с малко така по-романтично, вече се сблъскват с действителността, че... Определено си отворих очите. Добре. Благодаря ви за това участие. Също. Останете с нашето предаване.